Информационна кампания. Информирани потребители за прозрачни и достъпни социални услуги. Проектът се реализира от Асоциация Човешки права стъпка по стъпка с финансовата подкрепа на община Варна. Къщата се намира до обръщача на тролеите във Владислав Варненчик. Площта е 336 квадратни метра, като се простира на 2 етажа. Има 4 спални с по 2 легла и асансьор. Важното е това, че има достатъчно голямо пространство, което е задължително условие за такива центрове. По принцип услугата е от 0 до 18 години, но е ясно, че е добре децата да бъдат близки по възраст. Имаме 2 деца навършили 18 вече. И за тях, докато не се намери добра подходяща среда, те ще останат в този център. В къщата ще има 8 деца, за които ще се грижат. Някои от тях са на легло. Децата са с множество увреждания. С церебрална парализа, незрящи има с епилепсия. Всичките тези са в комбинация, да кажем, на едно дете. И разбира се, още други, да не ви ги изброявам. Грижите ще идват отвън, от възможностите, които предлага нашия град за такива грижи. За сега децата са 7. Съвсем скоро към тях ще се присъедини последният член на семейството – момиче от Варненско. Диана Дякова, която ще ръководи центъра, е психолог по професия. Никога не е работила в социалната сфера. Целта е било да не е обременена с тежки съдби. Жената до толкова е влязла в ролята си, че дори когато се наложи, взима някои от децата в дома си. Там за тях се грижи и дъщеря и Марина. От тук нататък от центъра се надява да се появят дарители, които да помогнат за изграждане на площадка в двора на къщата.